Здравейте хора, аз съм Кристиан и днес ще играем с един приятел King's Road. Поздрави се, бе! Здрасти. Здрасти. Аре, пускай! Аз не знам. Ти докъде си? Сега знам, да е. Тази игра е във Фейсбук, да знаете, че не трябва да се сваля. Някакъв пич тук. Али, той ми дава някакви ледени статуи. Аре, да, ти си ми го пратил. Да ви хареса днешния клип. За първ път снимам и играя с приятел. Така. Нали си дал следващото ниво, бе? Айде ти да им развалим малко питник. Аз съм по-добър от него, иначе той с война е по-добър от мен. Иначе аз с магиосник и с и с стрелец съм по-добър от него. Мисля, че той съм на по-голямо ниво. За това. Горката овца се стреляхте. Айде. Право, кой левел си? На сети. Аз още малко ще стана. Чакай да го видим топич. Абе, стрелите го, бе. Бегай, бързи, тук ще гръмне къщата, която вече е гръмнала. Това боса ли? Не. Аз се рекох, че е бос. Това събори седи. Чакай, аз слагам кон. Капич. Чакай, нещо ми даде, подсилено. Охо, тук на рамената, как се казва това? Рамки, май. Не знам се тая. Подобно. Спокойно, идвам да те паза. Суивчер, да пусна ли единия? Не, сега, чакай. Ма не единия, защото не мога да пусна и двамата. Кой е двамата? Суивчер. Суивчер. Чакай само да видя тук в честа какво има. Али, къв готин лък. Един кристал не ми достига, човек. Fuck you. Аз имам кристали. Мен един кристал не ми достига. Аре, Суивчер, идвай. Аре. Да, хора, това му е помощник. Не. Това малко ми прилича, нали, в следващия. Омага, това му да... Натам. Някакъв чест, нашки лук. Майко, какъв лък. Какво бе, я? Охо, колко струва? 88. Оли, какъв лък! What the help? 54 демидж набива. Човек, този лък набива 54 демидж. Ай, че си служи коня. Това ли е босове? Да. Виж колко много кръв. Пусна ли по-добрия Суивчер? Не. Късно е. Нищо. Това пак набива демидж, нали? Мани, то прадна има събор. Прадна. Аз бегам. Алей! Тия ма бият и аз не ги усещам. Охо, прибиха! Не дей, бе! Криси, аз май съм стигнал до тук. Нова шапка! Ого! Да, слагам си я. Това всичко се римуваше. Кой е на първо място? Аз съм на първо място. Отварям кейс и ми се пада от кейса. Там при дракона ли? По-хубава броня 44, а моята е 3. Добре, Криси, знаеш, че аз съм стигнал сега, ще бъдем двамата. Аз повече съм играл на други нива и затова съм качил по-голям левел. Ама иначе аз съм стигнал до тия босове. То бос, къде сега играхме, аз също съм стигнал до него със стрелец. 1000 парички! Килауана! Имам нова атака, някакъв кола. Някакво плашило. Знам я, това коня. Това коня ли? Да. Една жена ли? Една жена плашил. Това е много бърз. Знам. Той ги примамва да не те бият тебе, така че това много помага. Айде давай на следващия бос. Докъде ние двамата сме стигнали. Криси, кажи ми кога стигаме до ния по-трудния бос. Сечеш ли се? Той е първият, трудния. Чакай, веднага чест виждам. Каква... Оли!
Човек, каква каска? Армора 120. А моята... Добре, дай. Пали, тия тук ни... Али, тук има такова. Те му починаха. Знам. Виждам. Бой по циганина. Бой по конете ни. О, бутушки! Кила, лана! Ого, вече имам... Тия новите ми бутушки са 20 армор. Ще разпална кое драконче е спална? Не спавай сега. Ема не, защото нали ти казах, кой да спалва? По-силният просто. О, 16 оле. Лък. О, колко демидж? 24 демидж. Чест нови такова. Чакай, тук. Нов шлем. Ти ли? Аз съм Робин Худ. Готиният чест. Али, това ръкавица. Али, това къде си? О май гад. Оли, какво видях, човек? Лъка, знаеш колко е силен? 369 демидж ми показва. Мен ми показва лък. Давай, тръгвай. Аре, спавам Суифчер. Давай. Аз спавам кон. Човек, той е Суифчер много набива. Ма чакай аз да гледам да не ви се такова клип. Та, дами и господа, ето го и най-дебелия бос. Шегувам се, не най-дебелия. Има три боса много големи. Той един е малък, ама много силен. И много дебели. Ама този първия бос е най-дебел от всички. Мисля, първия бос той е от трудните. Давай, Суифчер, можеш. Не може. Ого, лък. Аз се напълних. Аз не взимам всичко, само най-нужното взимам аз. Добре, имам нов лък. 2 лъка в една игра. Той е малко. Така. Чай, докъде сме стигнали? Той аз тук трябва да обера. Това ми трябва. Добре, ти ги обира. Аз си взимам сам, което ми е нужно. Аз взимам всичко да продавам. Добре, бе, не те, бе. Ого. Какво да си апдейтна? Новата атака, най-новата, нали? Това те да знам. Да си апдейтна ми... Аз си апдейтвам най-новата ми атака. Какво ми се падна? Уй. Почнати за кръв. Ого, тая жената. Аре да играем при тази жената. Искаш ли? За готини яйта ми ли? Да. Айде. Ема, що не мога аз? Сега ще пусна. Първо. Колко пари? Не ми дава. И на мен не ми дава. Не знам се тая. Чакай, я ми кажи до кой бос сме. Аз ще пусна. Добре, видях. Сега сме до рицара, нали? С шлема. Да. После е големия бос. Майко. Най-дебелото чудовище. Ей хора, аз ще спра и ще снимам на боса. Тази игра ще я пропусна. Здравейте, тук що свърших това ниво. Не мина доста дълго. Но имам вече качулка. Силна, разбира се. Сега видим какво ще ми се падне в едното. Няма парички. Нищо, пак е нещо. Ще си купа само биричка. Добре, взимай си, аз си отварям. О, нова броня, дами и господа. О, баце, знаеш, човек трябва да видиш, много готин станах. Къде си? Я виж ма какъв готин станах. Отвори ма. Бях индиец. Ти не си толкова. 44 армор. О, аз съм 87 армор. А качулката ми е 27, а на тебе колко ти е? 14, омага.
Я бутушките са ти. Нормално си по-малък, като си 52 бутушките, моите са 20. Айде, идва големата бабка. Аз имам клан. Айде и отиваме при най-големият бос, дами и господа. Не е най-голем. Най-дебелият. Обаче най-гадният бос е ония с тока. Но той се плавна свети и да правилно свети крепки. Свети клетки. Спомниш ли с кога слизахме по стълбите да избягваме от него? Постоянно слизахме надолу и бегахме и един път стигнахме от началото. Това беше последния бос. Това боса ли? Отклоних му малко вниманието. И аз. Суифчър! Не той бе, не спомнях Суифчър манището. Ама това силният Суифчър ли или явния? Чакай. Давай, защитавай ме. Не ни даде нещо. Да, подобрено. Какво е то? О, такова като клон, къде не знам какво. Май защитник на ръката. Налакътник. Това налакътника. Защо го смених? Бързо защитавай ме. Пак го смених. Айде, давай. Не, чакай. Дай ми нещо. Нищо не ми дава. Тръгвай. Аз сега идвам. Последно. Айде, давай, дъргай. Аз идвам. Чакай, че тук има един час да го видя какво има в него. Роза. Добре, на метал. Лък. 47. Убих овцата. Сега се убият с пани. Давай Суифчър, браво. Ой. О, не. Защитавай ме. Давай, вече. Помагам ти. Много късно. Чакай, не тръгвай тук, бос. Чакай, виж в честа какво има. Къде е? Айде. Давай. Спаун. Ето го най-големия бос, дами и господа. И най-дебелия. Да. И най-тъпия от всички. Спомниш ли си тактиките? Когато нещо правеше... Бегай! Да, бегай! И аз тук си троши такива, бурата. Help me! Суифчърът ми! Няма да ми биеш Суифчърът! Тос ми бие Суифчъра! Павам те! Къде е този бавет? Давай Суифчър, бой! Суифчър идва с мене. Бегай! Не, той е много. Давай, бой! Бой! Ти там ли си беше, бе? Не, то ме метна! Ауч! То сме бие назад! What the fuck? Давай, слагам клон. Дано да подейства. Да! Мога ми да ме бие по-лесно! Суифчър! Айде, още малко остана. Айде, последната атака! Аз го килнах. Аз съм по инвентори. Падага. Пуши тръцка. Човек, имам нов клан, само че ми е заключен чак на 17-то ниво. Шапка! Но тя по-силна ли е? Да, но се отключва с Рубин. Това е гадно с Рубин да се отключва. Тя 108 ми е шапката новата. Това беше всичко, хора. Абонирайте се за моят канал, пишете коментари, лайквайте и очаквайте следващите ми клипове. Чао!